Не се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в гробовете, ще чуят гласът на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си, както слушам, тъй съдя, и моят съд е праведен. Молитва ми е Светнейшего Владики нашего Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Отбелязваме днес в катедралния храм Света Неделя едно събитие пагубно за България. Спомняме си за атентата от 1925 година, за онзи трагичен Велики четвъртък от Страстната седмица, когато народът, съпреживявайки ваши моменти от земния живот на Спасителя Господа Исуса Христа, трябваше да понесе кръста и на едно велико страдание. Трябваше в тази страстна седмица да почувства и човешката злоба и омраза, да почувства човешкото нехайство и липсата на вяра. Възкресението на Господ Иисус Христос, великенът през 25-та година, беше помрачен от едно зверство, извършено от люде, които човек може само единствено да се чуди каква майка ги е родила. Заставайки днес пред лика на Господа Иисуса Христа и пред ликовете на загиналите невинно в този нечовешки атентат, нека имаме пред себе си винаги примерите от историята, да не повтаряме тези грешки на нашите предци. И когато желаем да постигнем нещо, да не го постигаме с насилие, а да го постигаме с труд, с отговорност и с много работа. Защото онзи, който посегне на своя брат, посяга на Спасителя Иисуса Христа. Бог да прости всички загинали от този атентат през 1925 година. Да ги всели Бог в селение на направените, а нас да помилва и спаси и направлява живота ни. Днешен ден се изпълнят 93 години от кървавият терористичен акт в катедралата Света Неделя, който и дяволът е завидял. Акт срещу българската държавност и достолепната ни нация.